Готов ли си да те бия? Тази игра ме плаши. Може ли да спрете играта? Опитвам се да заспя, моля. Последно атакувам! Какво ти стана пък сега? Не е честно, само ти биеш. Един път аз искам да съм вълка. Добре, де. Толкова стига. Ей, това някаква шега ли е? Кой е там? Стига! Какво искаш от мен? Успокой се, голямо куче! Елай ме хвани! Беше стандартно хлапе, новото измерение сега. Силата е в него, над си е мой, спасявам хората, аз съм супергерой, казвам се Кевин, града е вече мой, ти там стой, аз съм супергерой. Какво да правя? Взимайте го, той ще ни трябва, той е роден за това. Кой си ти? Защо съм тук? Искам да си ходя у нас, ще те накарам да си плати за това. Защо съм тук? Ти ни трябваш, Кевин. Какво ми сложихте в кръвта току-що? Космическа ДНК. Защо? Ела с мен. Как успя да избягаш от вълка? Да не си някакъв паркурист. Искам да разбера защо съм тук и какво правите с мен. Искам вече да си ходя у нас, разбираш ли? Ти вече имаш волята да се превръщаш в каквото си поискаш. Наслаждавай се. Чакай, какво означава това? Вече си един от нас, Кевин. Вие какво сте? Супергерой. Аз не разбирам, казваш, че съм супергерой, но ние срещу какво ще се борим? Срещу извънземните. Те избиха сумати народ. Ние се провалихме. Аз и моята армия. Всичките умряха в моите ръце. Сега ще направим с тебе една малка тренировка. Дано да се справиш добре, Кевин. Давай, влизай. До сега щях да съм си вкъщи да си играя на PlayStation.
Чакай малко, какво? Това ли е тренировката? Сериозно ли? Елай ме убий. С удоволствие, Кевин. Ти си мъртъв. Ела. Бъди готов, ще те направя на суши, няма да ти хареса. Какво си ти? Това ще го видя. Това е извънземна капсула. Интересно, никога не съм виждал такова нещо. Първата ти мисия да започва. Отиваме там. От тук нататък си сам, Кевин. Бъди готов. Ти си се побъркал, Кевин. Какво правиш? Това нещо е прекалено опасно за тебе. Кевин, това си ти. Какво е станало с теб? Свет е много странен, неочаквани неща става. Всеки път спасяваме света. Питам се дали струва си. Някога гледам там в космоса, понякога знам, че не съм за тая планета, но ще преодолея кошмарите сега. Кеви се казвам аз, отказах се от детството си, за да пазя вас. Кеви се казвам аз, отказах се от детството си, за да пазя вас. Кеви се казвам аз, отказах се от детството си, за да пазя вас.